В събутните протести във Франция срещу реформите на президента Еммануел Макрон по призива на синдикати, леви партии и издружения са участвали 250 000 души в цялата страна. По данни на синдиката СЖТ, близо 40 души са били арестувани по време на демонстрациите. Такива освен в столицата Париж имаше в Лион, Гренобал, Монпелие, Марсилия и други градове. Протестиращите критикуват президента, че реформира твърде шоково и твърде обхватно и че е отговорен за отстъпления в социалния сектор. Правят се подаръци на най-богатите, канят се в Елисейския дворец, ръководителите на компании, които не си плащат данъците, облагат се пенсиите, разкритикува президента генералния секретар на влиятелния синдикат СЖТ Филип Мартинес, който участва в протестното движение заедно с крайно лявата парламентарно представена партия Непокорна Франция. На Жан-Люк Меланшон, който пък участва в демонстрацията в Марсилия.